Здравейте, аз съм Пария, а вие сте с рубриката ни Усмихнати с доктор Смилов. Днес мой гост е отново доктор Смилов. Здравейте. Здравейте. За мен е много приятно, че сте мой гост. Днес ще си поговорим за избелването на зъбите. Разкажете ни малко повече за методите, които предлагате вие за избелване. Избелването на зъбите е доста популярен вече, слава богу, метод. Предлагаме избелване в клинични условия, т.е. при нас в кабинет, в клиниката или домашните системи за избелване, каквито в случая предлагат Pure. А в какво състояние трябва да са зъбите на човек, за да може да се приложи избелването? Състоянието трябва да бъде следното, че трябва все пак да бъдат живи зъбите, да нямат във видимата област пломби, коронки, които не подлежат на оцветяване, на избелване. Също така венците трябва да бъдат спокойни, т.е. да няма кървено от венците. Болезнена ли е самата процедура по избелване? Самата процедура по избелване не е болезнена. Възможно е в рамките на 24 до 48 часа да има лека повишена чувствителност след процедурите по избелване, която сама по себе си отшумява. Да, и е нормално. Да. Има ли, след като се избелят зъбите, след колко време потъмняват и през колко време може да се прилага избелването, дали в домашни условия, дали при вас? Това е нещо, което е индивидуално. По принцип, може би така да кажем, да обобщим, че ефектът след избелването в клинични условия има трайност около година и половина до две. Но пак казвам, индивидуално и зависи от навиците, които има пациент. Тоест, дали не използва прекалено много оцветяващи агенти, каквито са червеното вино, някои от чайовете, тютюнопушенето, също оказват огромно значение. След извършването на клиничното избелване, ние заедно с пациента правим програма, която той вкъщи продължава с избелващата система в домашни условия. В България е доста нашумяло избелването вкъщи. Има доста реклами на пасти за зъби, черна, златна съм виждала. Също така с методи от домакинство, с сода, с лимон. Какво мислите вие за този начин на избелване на зъбите? Категорично мога да кажа, че каквито и да е други методики, освен утвърдените, стандартизирани, лицензирани и клинично доказани системи, можем да ги сложим под съмнение. Първо, за крайния резултат, който се цели да се постигне, също така и за това доколко те са безвредни. Нали, дали ще бъде черна, златна, сребърна или така нататък пастата, това е по-скоро нейният цвят. Нали, много е важно избелващия агент, който е в самата система. Например, ще дам в системата, която е Pure, в клинични условия тя е с концентрация 22% на карбамид пероксид, който е един много силен избелващ агент, в който по никакъв начин не може да се позволи в други пасти, което вие споменахте, нали, да се съдържа. Така че... Единствено, само при специалист може да бъде. Пациентите прилага. Трябва категорично да се водят от принципите, че това трябва... Тези избелвания трябва да се извършат от специалист под контрол. Разкажете ни малко повече за системата Pure, която предлагате вие. Системата Pure е уникална сама по себе си. Това е швейцарски продукт. Работим с система, която е за клинични условия и за домашни условия. Тази, която е за клинични условия, в рамките на 2-3 нанасяне на избелващата система и агент постигаме един невероятен резултат. След което пациента продължава под наш контрол с системата за домашно избелване, в която се съдържат
съответно шприци от системата, която по-индивидуално изготвени шини от тези плаки, той нанася и стои определено време, за да може да наистина да достигнем до желания резултат, краен, белота и прекрасна усмивка, която искаме да постигнем. Има ли някакви забранени храни и напитки, които не трябва да се консумират по време на избелването или нещо по-специфично, което пациента трябва да спазва, докато се избелва вкъщи? Това, което винаги казваме, е да се избягват отцветяващите храни и напитки. Червеното вино, чайовете, прекаленото тютюнопушене също води. Така че ако човек се самоограничава, тогава ефектът ще бъде ще по-продължителен. Благодаря ви много, доктор Смилов, за полезната информация. И това беше всичко от нас. Останете с Дами канят.